Спартак Плевен пропусна да се доближи до челните места в класирането на втора лига, след като завърши при нулево равенство срещу Созопол. Двубоят се игра на неутрален терен в Севлиево, заради наказание с лишаване от домакинство на Спартак. Плевенчани бяха по-активни през целия двубой, но така и не успяха да реализират гол, който да им донесе 3 точки в гонитбата за призовите места. Не може обаче да не се отбележи прогресът на Созопол. Воденият от Маргарит Димов тим бе на косъм да спечели на старта на новата година срещу Струмска Слава, а сега взе точка, което показва, че тимът е готов да се бори за своето оцеляване. След тази грешна стъпка, Спартак Плевен остава на пето място във временното класиране, с актив от 29 пункта. За Созопол това е второ поредно равенство, а небесносините събраха 15 точки и вече са на 2 от предпоследния Витоша Бистрица. В следващия кръг Спартак Плевен гостува на Янтра в Габрово, а отборът от Морския град приема Литекс.